да кажете защо е спрям достъпът на доброволци до кучкарните в Канада? Към момента от 13 януари има предписание и разпореждане на Агенцията по храните за преустановяване дейността на общински приют за безопасни животни по настояване на община Варна поради провеждане на ремонт в първо хали, който използва за следоперативен период на престояване на кучетата, след като бъдат кастрирани. Всъщност, причината е, че в момента той не функционира. Така ли? В момента тече ремонт, който е възложен от община Варна. Срока за извършване на ремонта е 30 дни. Което значи кога трябва да приключи? По възлагателно писмо е 30 дни, мисля, че в началото на февруари месец трябва да приключи. Добре, след това предполагам, че отново ще се възстанови достъпът. Мислим ли се как ще се регламентира той? Да, към момента тече процедура по промяна на правилника за работа и вътрешния ред на приюта. След няколко срещи с неправителствени организации, с доброволци, глава 4 от правилника ще бъде променена, за да могат да имат достъп гражданите и доброволците, които искат да осъществяват доброволен труд за животните. Добре. Самите доброволци казаха, че са входирали през декември месец проект за граждане на халетата, така че да се спре снегонавяването и вятъра, който обаче е бил одобрен уж от общината, но след това нищо не се процедира по него. Техен проект, който те да осъществят със собствени средства и сили. Вярно ли е, че е бил спрян в общината? Всеки един проект, който бъде внесен от неправителствени организации, трябва да бъде разгледан от експертите, които отговарят за това нещо. За строежи, за семерета, които трябва да се извършват по сгради и общинска собственост, знаете, че има определени процедури. Да разбираме, че проектът в момента се разглежда, така ли? Проектът не е насочен към моята дирекция, защото компетенцията на дирекцията са от други въпроси. Сега се